Не, не, аз моето е скумрия, то горе го закачих. И са. Еми. Само да мога да го изкарам. Гледай, Миро. Ай. Гледай какво става. Арива! Айде майто! Венга! Ай! Te va a unir, eh. Venga, a mí, a cogerla. Dale aquí abajo, mira. Mira, la otra la va. Аз съм го заплел яко чипарето. Пускай.